Това за оценка 11. Това е по-нова система за оценяване. Между другото са страшно доволни от фирмата. А това е от Серво, момчето, къде е най-много работи. И казаха, че всичко четвърво. Много. Къде е кмета да чуе? Наско! Наско! Ела да чуеш една хубава дума за тебе и за това, което е направил. За мен само хубави неща. Той е, че е много скромен, но се рука. Сега тук само да кажете на хората за какво става въпрос. Единият саниран, другия не е. По принцип, вие имате договор. И вие имате? В момента слушаме, си кажа. В момента текат процедури. Проблема е друг обаче. Домоправител си е свършил работа, така да го кажа. Само малко по-късно или по-рано от другите, то няма как всичките едновременно да се санират. Но в момента проблема е, че искат да спрат и то спират програмата. Ако програмата не продължи, оставаме в това положение. Ако продължи, вие така иначе сте в процедура и нещата се случват. А може да продължи само по един начин. На 26 100 на 11. Категорично Благоевград има 141 подписани договора, вие сте един от тези подписани и още 180 има, които хората са си направили труда, направили са сдружения, ние сме ги подписали, дали сме ги в, кажи го, към банката, но тези 180, ако няма никакъв шанс да се случи, ако да продължим в посоката да коментираме. Ако не избереме пак ГЕРБ, няма какво чакаме да не се подавайте на провокации, които някои ще искат и ще правят по време на тази кампания. Просто имате възможност лично да установите това, което е направено. И това, което вие очаквате да се направи и при вас, може да стане само когато има партия или управление, което гарантира, че тази програма ще продължи. ГЕРБ сме го гарантирали, дори гласувахме в парламента и за втория милиард. И това, което ще направим в следващ парламент е тази програма да продължи, защото тя има социален ефект. Първо, има потребление на строителни материали. Има създаване на работни места за средните и малки фирми. Другото, което е, че създаваме условия за по-малки разходи, които ще имате по домакинствата с отопление и лятно време, когато някой спуска климатици, да става по-хладно. Така че от тази гледна точка мисля, че трябва да оценим самата среда вече за живеене и другото, което и това, което кмет е пол като ангажимент, е да може да бъде подобрена инфраструктурата в междублоковото пространство с зелени площи, Между блоковете, асфалтиране, това, което коментираме улиците, след като излезат строителите. Да не правиме първо едното и после да разваляме. Искам да кажеш, данъците от санировките ли зависят за дигането на данъци? Не, ние ги защото дигнахме постоянно това се данъците. коментира Напротив, Общински съвет гласува, дигнахме данъците само това, дето преди една жена го каза. Данъка на един апартамент около 80-90 квадрата в Струмско се е вдигнал на годишна база с 10-11 лева максимум. Това е по 1 лев на месец. И това за целия град важи и за цяла България. Важи ли, че санировката няма да определя повишение на данъците на данък сграда? Само да кажа, ние си вдигнахме тук с Благоевград, това е самостоятелен акт на Общински съвет и ги вдигнахме, защото 6-7 години не бяха вдигани данъците. В същия момент казвам, искаме инфраструктура, искаме плочки, искаме детската градина да си остане на същите. Всичко това се прави с пари. И кръстовището тук на Струмско. Между другото, кръстовището може би до 10 на 15 дни започваме светофарна уредба на входа на Струмско. То шестицата асфалт правят, а ние нагоре, дето е улицата, в Калбаса. И ще сгори тигане. Така. И това знаеш ли колко пъти се е? За да има плочки,
трябва да има приходи, нали така? Ами трябва да има приходи, ама как дойдат да къпват до шестицата? От шестицата до осмицата никой не е. Така е сега, да си кажем какво си. Тук живея 30 години и в Калдвар съм. Аз си говоря какво си. Поетапно почваме, ако върнем лентата малко по-надолу, Старо-Сръбско, какво беше? Не, чакай. Какво беше? Докарахме 3-4 коли с чепълта. Защо тук по Броди 14 не мина газта? Била газ няма отношение. Значи кмета е за всичко. Затова ще изберем, затова ще изберем. Всичко да отговаряш. Затова ще изберем, затова ще